الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا ایسا تقوی اختیار کرو جیسا اس کے تقوی کا حق ہے хора, о вие хора, които вярвате, да имате на таква на Аллах, както трябва да имате таква на Аллах и да бъдете праведни хора. В този стих истинския вярващ, праведен човек, Аллах Таала е обяснил на неговото състояние. Един истинския момин трябва да изпълнява всичките условия на таква. Таква означава да се бои от Аллах Таала. Какво означава таква и какви са условия на таква? Това, което обяснение, тълкование ние получаваме от Коран Карим. Разумето това е, че всичките права на Аллах и всичките права на хора трябва да грижиме и всекаква добрина да праваме, винаги да бъдем готови да вършиме всекаква добрина и до края на живота да изпълниме заповедите на Аллах, да опитваме да изпълняваме заповедите на Аллах до края на живота. Аллах и неговия пратеник, каквито заповеди ни е дале и каквито съвети ни е дале и каквито предсказания са ни казани, да вярваме и с цялото сърце трябва да вярваме и да изпълняваме. Това не е само името на мусулман, само да свързваме с себе си или само да наричаме на себе си мусулман. Това не означава, че вярващ човек даже това е изпълнение на заповедите на Аллах Таала и на неговия пратеник, любим пророк, да вървиме по следите на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и когато ще следиме неговия живот, неговия пример, тогава ние ще изпълняваме условията на таква и то се нарича истинския вярващ, истинския мусулман, истинския момин. Затова Аллах Таала е казал, че предишните религии на Аллах Таала излезнали са от да изпълняват на заповедите на Аллах Таала и мусулмани не са и затова са станали без вяра. И ако мусулмани, вярващите хора, ако вие няма да обърнете внимание към таква и ако няма да изпълнявате вашите задължения към права на Аллах и към права на хората, и тогава вие ще бъдете от тези хора, които са наказани от Аллах Таала. Аллах Таала и вашия смърт също ще бъде такъв смърт, които са губили. И мусулман означава, че пълна скромността и пълно съвършено изпълнение. Един мусулманин, един праведен човек винаги трябва да има пред него това,
че той е един истинския вярващ човек, трябва да има винаги страх от Аллах Таала пред себе си и винаги трябва да търси и да мисли тези неща, чрез които той трябва да бъде праведен човек и истинския вярващ човек. Затова може да имате светска загуба, това, защото един вярващ човек въобще не трябва да интересува за светските загуби, майка, баща, близки, роднини, родители, приятели и общество, или лидер, или власт, или един политик, който има власт. Всеки един праведен вярващ човек трябва да разбере права на Аллах Таала и заповеди на Аллах Таала и трябва да изпълнява, защото всеки един ще отива при Аллах и сам ще даде сметка на Аллах на своя живот, че какво е вършиле, как е живел. Никой политик или лидер на политика, никой няма да спасява на никого. Никой цар, никой човек, който има власт, никой не може да спасява на никого. Значи знамение на Аллах Таала, когато гледаме и да дълбоко мислиме върху тях, неговия пратеник, пророк Мухаммад салам, каквито пътища ни е показали към Аллах Таала. И трябва да спасиме от грехове, от слабостите и да разбереме точно духът на Ислама и да изпълняваме на тези всички условия и заповеди. Това означава един праведен човек, иначе само чрез думите да казваме, че ние сме мусулмани, въобще няма да ни помага. И това не е така, това е далече от заповедите на Аллах Таала, както Аллах Таала ни е казали в Коран Карим, че такива хора, които няма таква, Аллах Таала не приема техните ибадати и техните молитви, даже техните молитви, техните намаз, вместо те да бъдат близо на Аллах Таала ще кълне на тях и проклятие на Аллах Таала ще бъде върху тях и които са покорни на Аллах Таала и които изпълняват заповедите и условията на Аллах Таала. И заради удоволствието на Аллах Таала всеко дело вършат и Аллах Таала става на техните врагове, Аллах Таала става враг на тях. И техните приятели, Аллах става приятел. И те заради удоволствието на Аллах Таала, когато вършат всеко дело, Аллах Таала слага беркет в техното дело и Аллах Таала дарява на тях милост и успеха. И тези мусулмани, които винаги трудят, че когато смъртта е дошло, тогава те да бъдат истински праведни и истински вярващи хора да бъдат и тогава да отиват да срещнат своя повелител. Ние ахмадисти има една възможност, че винаги трябва да трудиме, да опитваме, че Аллах е милостив към нас и Той ни е даде възможност, че ние вярваме на обещания Месия и слуга на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, обещания Месия. Той ни е даде възможност, че ние приемаме на него и вярваме. Заради това условие и заповед Аллах Таала ни е даде, че ние да изпълняваме, че ние на от последните хора, от последното време Месия ще дойде и ние вярваме на този Месия и за това ние трябва да провериме на себе си и да знаеме, че ние трябва да вървиме по пътя на Аллах Таала и всички тънкости ние трябва да знаеме. Това е много голяма отговорността на нас и винаги трябва да трудиме, че да вървиме по пътя на Аллах Таала. Чрез таква ние този отговорността трябва да разбереме на всеки един ахмеди от нас, но както моето някои думи, от моето някои изречение личи, че аз населя мусулманския народ, чрез това искам да обърна внимание на всичките мусулманските народи, тези, които духовни водачи или които лидери на политика. Чрез MTA също има една група от тях, които гледат нашите програми и нашите предавания чрез MTA и те показват своето мнение и Джамаат Ахмадия
тези хора, които слушат чрез МТА нашите предавания миналите дни, аз съм получил едно писмо и така някои писма аз редовно получавам преди няколко приятели, които не са ахмедийци, те са седат и заедно гледат МТА или от МТА предаване, те казват, че ние вярваме, че всичките неща, които вие правите или казвате, когато слушаме ние и всичките състояния на време, които ние гледаме, че Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни алейхиссалату вассалам е истинския пратеник на Аллах и джамат Ахмадия е истинска джамат, нашите всички добри желания са с вас, но ние нямаме това сила, че да бъдем срещу ходжите или срещу обществото. Може да мислите на нас страхливи, въпреки че ние имаме добри желания и добри чувства към вас, но имаме страх, не може да влизаме в джамат Ахмадия. Така също един приятел е казал на своя приятел, че ако тази джамат е наистина истинския джамат на Аллах, тогава ние трябва да страхуваме от наказанието на Аллах Таала, както Аллах Таала е уплашиле на такива хора. Затова тези хора трябва да разберат, че Аллах Таала казале, че да вървите по пътя на таква, значи да се боите от Аллах Таала. Джамат Ахмадия, истинския джамат е от Аллах Таала и наистина 124 години Аллах Таала, знамението на Аллах Таала се свидетелствуват, че и са отворили вашите очи. И трябва да бъдат отворени очи, че въпреки че всичките противници и всичките врагове, които от властните хора, от държавите, от цял свят, с ходжите, които обвиняват и чрез някои държави също, най-вече в пакистанската държава, колко измъчват на джамат Ахмадия чрез тези ходжи. Въпреки това всички измъчения и отнемат от техния най-обикновените права, техни къщи изгорят, на тях убиват на тях, отнемат на тях работа. На деца страдат в училища и в университети, подиграват на тях, бият на тях, убиват на тях. И не само, че ахмедиците спазват своя вяра и даже напредват в вярата, това е много голямо доказателство пред вас за джамат Ахмадия, че Ахмадия джамат е от Аллах. И също джамат Ахмадия успехите гледате, въпреки всичките пречки, джамат Ахмадия напредва. И като един много слаб джамат, толкова голям успех има, защото този Аллах, който все помага и все подкрепа, той е с нас. И това Аллах Таала е казал е знак на един вярващ човек, един момен човек, че помощта на Аллах Таала, подкрепа на Аллах Таала винаги е с вярващите хора, ако вие сте справедливи и ако гледате справедливостта и тези, които пречки има или тези, които те сами, които организации има, които като джахад правят или това, те само са унищожени и те губят само. Аллах Таала е казал в Корана, че които правят джахад, аз дарявам на тях успех и подкрепам. Коя успеха е, който те са получили, освен наказанието? Един мусулман убива на другия мусулман чрез джахад. Ако има оръжие, тогава получават от голямите сили. При мусулманите няма заводи, няма такива средства, че да поправят сами и да създават. Сега гледате в Шам, в Сирия, където различни групи са, които са събрали там на тех. Изисквания има от европейските държави. Ако искате да обърнете власт, тогава вие да дадете на нас такива оръжия.
И сега тези оръжия са също на и на държава и на срещу държава, които групи са. Срещу кой да използва това оръжие? Кои са тези хора, срещу тях се използва това оръжие? Само и само срещу мусулмани се използват оръжията, които те взимат. Таква нето е в държавата, нето е в власт, нето е на другите групи. Изпълнение на заповедите на Аллах Таала нето е на една група, нето е на друга група. От двете страни те са далече от таква, значи те не страхуват от Аллах Таала и те отдалечават от религия и нето те отказват от заповедите на Аллах Таала. Амир Темур, един лидер е бил мусулман, който един обикновен човек, обикновено състояние станале и много голями държави. Той е властвале, той е казале, че когато аз гледам, че отивам за битките, за война, тогава или когато нападам на някой държава, тогава аз това гледам, че мусулманските царе, които са, те грижат ли за своя народ или не? Този справедлив лидер гледа, че царете дали грижат за своя народ, ако не грижат за народа си и не то изпълняват религия и са жестоки и жестокост има в държавата също, тогава аз нападам и унищожавам на тях. И създавам такова система, който е система на исламска система, чрез за това, който успехи ние получаваме, това е чрез подкрепа и помощта на Аллах Таала, така той е казале, както той е казале, това е различна политика има, който е справедлива политика до някъде. Затова той е получавале голям успех. Може някои мусулмански царе са били жестоки, но най-добър цар е бил този Темур. Затова Аллах Таала е помагал и подкрепал на него. Един закон той е казал от себе си, че да бъде цар, да властваш, тогава трябва да бъдеш мъдър, трябва да грижиш за бедните, за нуждаещите и за своя народ също и да бъдеш справедлив също и където напажда, където воюва и на тех също техните права да грижи, да не бъде жесток, да не измъчва на народа си, когато на техния народ. И той е казале на моя успех 9 части държат на това, на тези условия. Сега, ако всяка една мусулманска държава ние да гледаме, тогава само се гледа свои интереси и алчността. Въобще не интересуват нето на народа, нето само интересуват за своя власт и за своя позиция, пост. Имамите, които са лидери и религиозни лидери, вместо да възпитават религиозен начин народа, те опетняват на исламска религия и вършат в религиозните училища в името на джахад. Те лош начин възпитават децата и учат на тях, че как да използваме оръжие и как да подготвяме бомби. Такива начини те подготвят малките деца в религиозните училища и това чрез кого ще използва? Чрез себе си, чрез мусулманите се използва. Мусулман е жаден за кръвта на другия мусулман. Ислам, която религия е на обичта за любезността и мир. Ислам означава, че да изкарва от проблемите, от болките, от
कि अमन Но сега на този прекрасна религия хора са опетнили, тези хора са опетнили, къде и нещо да има атентати или нещо случва някъде проблеми, някаква бомба да избухне, веднага свързат с ислама. Ако не, и ако те приемат, добре, ако не приемат, пак съмняват на мусулманите. Миналите дни в Америка, когато имаше едно състезание за тичане, тогава избухнали са 2 бомби. Веднага тези хора, които са против ислама, веднага опетняват на ислама и веднага са казали: това мусулманите са правили, това са хвърлили бомбите мусулмани. Не казват някоя организация или някоя група, общо. Те казват, че мусулмани всички са такива, но слава на Аллах, от тези организации са казали, че не, нашия никаква връзка няма с тези бомби. Но достатъчно беше само един това да казват, че не, но изпълнение, те са далече от таква и изпълнение от заповедите на Аллах Таала и казват, че да, ние не сме правили това, но ако някой е вършиле, то е много добре вършиле и ние сме с него. Значи тези, които наивни хора, които са събрали да тичат, да правят състезание, нападнали са, наранени са, каква полза има и защо тези хора са такива интервю са дали? Една страна, това, че от нас, повече от нас, никой не обича повече от нас на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Една страна това казват. И друга страна, на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям характера и срещу учението говорят и показват чрез своите дела, които обичат обичта. Малко нещо от своя любим човек, малки неща оценяват. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в битката на наивните хора, на деца, на жените и на стари хора е казали, че въобще няма да наранявате и няма да убивате. В Коран Крим най-вече е грижили за всяка една религия и казали, че на никоя религия да не вредите. И къде е това, че без война, без битка да убивате някои души, някои хора и някои хора да бъдат без някои органи, някои хора са без крака са останали, без очите, без ръцете. И в вестник журналистите писали, той е казали, че това е само едно лечение, че решение и лечение, че всички мусулмани да бъдат убити. Защо това гнева има в хора? Защото сами мусулмани създават това гнева в сърцата на хора. Тук в Европа някъде се случва това и после се слуша в исламските държави. Постоянно 70% в държавите това проблем има. И всеки дневно Пакистан гледате, Афганистан гледате, Египет гледате, в Сирия гледате, в Судан гледате, Алджазайр гледайте. Всякъде мусулман убива на мусулманите. И това е най-жестоко, че в името на религия вършат това всичко. Ако искате да убивате или искате да вършите тези грозни неща, тогава защо в името на Илия вършите? Защо свързвате джахад с това грозни дела и с убийства? Защото в тези държави, където няма справедливостта, където не грижа за народа, беден още по-беден става и богат още повече богат е станал в Саудитска Арабия, който има богатство за петрол. Там също бедни хора има и бедни вдовици и цираци, които търсят за 2 парче хляб. Казват, че жена не трябва да излиза от къщата, тя не трябва да работи, но не грижат за нейните нужди въобще, който трябва да най-елементарни нужди, които има, каквото
ако нещо са дали, решили са за нея прехрана, тогава толкова малко, че те не може да бъдат наситени. Царете в техните квартали, царски квартали, има техните върху стените, има злато. Златна баня има, защото те използват своя богатство от петрол, но обикновен народ гладува. Един документален филм сме гледали, където са доказали тези доказателства, че техните стени също са създадени с златна баня, как и бедни как живеят, и те царе как живеят, и така също другите мусулмански държави. Колко несправедливостта, колко жестокост и власт, държавата как измъчва своя народ, техните права и техните и така също народа въобще не грижат за своите права и за своята отговорността. Кога те има шанс, тогава те стават жестоки към власт. Това всичко е за това, че те са далече от таква и те далече са да изпълняват заповедите на Аллах Таала и отказват, чрез устата казват, чрез езика казват, че исламска религия е съвършена религия, учението на ислама е съвършено, наистина и това е така. Но те казват, че вече не нуждаеме никакъв духовен водач, Месия, Махди или някой пророк, ние нямаме нужда, защото исламското учение е съвършено и вече нямаме нужда. Друга страна това, че Аллах Таала и неговия пратеник Хазрат Мухаммад салам е предсказал, че в това време Аллах Таала ще изпрати един избран обещания Месия. Той ще поднови исламска религия. Сама времето нуждае, че мусулманите са забравили своето учение, своя религия. Тези, които имами има, те са станали като политици и Коран Карим, да, има в техните ръце, но това е само и само като красиви шкафове, като украса. Никой не чете Коран и никой не знае. Ходжите, имамите и учените сами както желаят тълкуват Коран и на народа на ислама водят на грешния път и отдалечават от религия. Значи това е грешно, че нямаме нужда от имама. Да, нужда има на времето, че един месия или избран да идва, защото Хазрат Мухаммад салам е казал, как така тези духовни водачи да отказват. Ако те отказват, тогава това е грешка и грех. Народа сами да мислят, че дали имаме нужда. Да, имаме наистина, имаме нужда, че някой човек да идва от Аллах Таала и на мусулманите това, което има раздор между тях и слабости, и това, което исламската религия в европейските държави грешно мислене има, прекрасното учение на ислама да обяснява и в света да има исламска религия. И под едно знаме на Мухаммад салалаху алейхи ва салlam знаме да събере цел свят и народа на тези ходжи само са слагали в спор, че пророк трябва да идва пророк или не трябва да идва пророк, Месия да идва или не да идва. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam е казал, че обещания Месия и Махди ще бъде пророка на Аллах Таала. Тогава кой има това власт и че само себе си да тълкуват и да дадат обяснение и него и на неговите вярващи хора да правят жестокост и лъжливи думи срещу тях. Както аз съм казал, че света сам е свидетел, че въпреки че Коран е в същото състояние, Коран няма промяна, нашите религиозни, духовни и състояние на мусулманите назад върват. Такова изчезнало е от сърцата. Изпълнение на заповедите на Аллах Таала и скромността, мусулмани повече са излезнали от това състояние, далече са от това състояние. Трябва да мислите, че в това положение някакъв начин трябва да се поправяте. Някой такъв човек да идва, който да разбере исламска религия
и напред той да обяснява на тези това учение и условия. Ние, Ахмади, алхамдулилlah, сме късметли, че казваме, че този човек, алхамдулилlah, Allah чрез обещанието е изпратиле. И чрез предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху за 14 век той е дошъл. И ние вярваме, той чрез опътването на Аллах Таала е обяснил в своите книги на Коран и той лъжа и истина е показале величието на ислама пред всичките религии. На враговете открито той е предизвикал и показале своето подкрепа на Аллах и помощта на Аллах Таала със себе си и отишеле после и затвориле устите на враговете и отишеле при Аллах Таала и до съдния ден той оставиле зад себе си един джамаат, който до съдния ден ще върви и слава на Аллах Таала всеки ден е дариле успеха на тази джамаат. Слава на Аллах Таала от небесна подкрепа и земна подкрепа от Аллах Таала на обещания Месия, който е доказано и предсказание има за света. Тези бедствия, които са, това и продължават нема за Пакистан и за народа на мусулманите, тези бедствия, земетресение, наводнение и нема не са достатъчни, че да отваряте очи и предишни дни, които имаше земетресение, това не е било само в Пакистан, също е чувствале Иран, също Афганистан, също земетресение в същите дни. И даже този земетресение е стигнало до Индонезия. И това, което съдба има, мусулмани малко трябва да мислят тези наказания. Трябва да търсят прошка от Аллах Таала. Трябва да правят истагфар от Аллах Таала. Тези ходжи, тези лидери, не трябва да страхувате от тези. Трябва да показвате на тях истинската снимка от тях. Защо срещу ислама ни учите разни неща? Някъде такова една случка да ни разказвате, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям характера или живота, че той е правиле така, както вие сте, или такова нещо ни е училе, както днешните ходжи или учени хора ни показват. Значи исламското учение, който ходжи ни показват, това не е този ислам, който Хазрат Мухаммад саллаллаху е донеселе от Аллах Таала. Хазрат Мухаммад саллаллаху, който ислам е донеселе, това е учение, обичта, любезността и любов, не на исламското име заради своите лични интереси да увеличавате проблемите на хора, измъчвате на хора. Всеки един мусулман е задължен да търси по пътя на таква и винаги да има пред вас смъртта, че няма решено време. Никой не може да казва от нас, че кой колко ще живее. И да страхува от Аллах Таала и да върши тези дела, които Аллах Таала ни е заповядале. Права за хора да грижете, права за Аллах да грижете. Някои думи на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на обещания Месия ще ви разказвам, че оттам ще личи важността на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и важността и нужда, че хора да вярват на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Ако това не, тогава съдбата на Аллах Таала това е, че успеха само ще бъде свързана с тях, който с цялата душа и с цялото сърце ще приемат обещания Месия. Обещания Месия ни е казале, че аз искам, че сърцата на мусулманите, който вместо Аллах вярват на различни идоли и делата или угодността, това всичко е заради света, който интереси заради света са те да бъдат чупени и величието на Аллах Таала да бъде в сърцата и вашия вяра всеки ден да ви даде благи плодове. Това не е истинско дърво, че да имате различни интереси към идоли. Аллах Таала е казале, क्योंकि असल दरख्त के लिए तो फरमाया अलम तरा कैफा ज़रबल्लाहु मसलन нема ти не си гледал, че защо Аллах е създал този пример, че пример на съвършена религия.
че това свършена религия е едно свято дърво, едно чисто дърво. И неговите думи са, че корен да лечи и клоните да бъдат до небето, и той винаги дава святи, чисти плодове заради заповед на своя Аллах и заради истинската религия и да бъде свършена и винаги да дадат своите плодове и никога да не бъде като сухо дърво. Нема, сега има точно с това състояние някои хора често казват, че нямаме нужда. Този болен как е прост, че той да казва, че защо нуждае от лекар. Ако той не иска лекар и не нуждае от лекар, тогава резултат това ще бъде, че той ще умре от болестта си. Сега мусулманите, да, името казва, че мусулмани са, но няма вяра в тях. И това тогава случва, когато една светлина да бъде с вас. Значи тези думи са това, за това са, че аз да бъда изпратен, за това, заради мен. Не бързайте да отказвате от мен. Страхувайте от Аллах Таала и търсете прошка от Аллах Таала. Защото който търси прошка, той е разумен човек. Неговия акъл е повече. След това той е дале пример за чума, че чума е много страшен смъртноносен болест. И Аллах Таала ми е казале, че това е думата на Аллах Таала и проклет е този, който плете лъжа към Аллах Таала. Аллах е казале, че аз съм решил и тогава ще има промяна, тогава когато сърца ще бъдат променени. Страхувайте от Аллах Таала, страхувайте от Неговото наказание, никой никога не може да спаси. И ако има обикновено дело, тогава не са вярни хора. И как може накрая, края на света, Аллах Таала е казале, значи на съдния ден брат ще бъде далече от брат си, значи никого няма да спасява никой. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, както един човек казва, че аз вярвам Аллах и Аллах пратеник и книгата, например намаз, постия, хадж и закат, ако няма да изпълняват и тези добри дела, които водят към правия път, отказва, тогава той не е мусулман, той не е правед. Тогава той е далече от исламска религия. Точно така, един човек, който не вярва на обещания Месия или не мисли, че няма нужда, тогава той наистина е далече от исламска религия и отказва от пророчеството и от пророка. И той не служава това, че на него да казвате истинския мусулман и истинския справедлив човек или покорен човек да наричате, защото както Аллах Таала чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в Корана е дале заповеди, точно така на последното време един последния халиф Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е предсказале с цялата сила и те, които отказват или които подиграват, те са раздорни хора. В Корана различни стихове Аллах Таала е казале, че Коран Аллах Таала използвале името халиф и в хадисите в същото халиф наричали Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Меси. Значи Корана и Аллах Таала е използвале халиф и за неговото идвано Аллах Таала е създале едно величие. И този мусулман какъв е, който е казал, че ние нямаме нужда от Месия, който Аллах Таала сам е казал в Коран Крим. И след това той е казал, о, прости хора, аз на какво, как да ви наричам, че вие приличате с тези безкъсметлите хора, че един човек е садил градина и в градината има всекакви дървета, които създават всекакви плодове. И една блага река върви между тази градина. И много дървета са толкова голями, че те има гъста сянка и припазват от горещото. И същото. И другата градина
и другия човек не сади ли нищо за своя народ, и тези хора отказали са и не са садили градина, и те са умрели, починали са в горещината, и затова Аллах Таала е казал, че тези хора, които ще бъдат в тази градина и ще пият сладка вода и ще ядат тези плодове, Аллах Таала е много ясно е казал, че Зулкурнейн гледале в един народ, че те седнали са в горещина и нямаше сянка върху тях, и те не са търсили помощта от Зулкурнейн. Но Зулкурнейн е срещнали с един друг народ, и те са търсили помощта от Зулкурнейн. Значи за тях са подготвили една стена, че те да бъдат спасени от враговете. Аз ви казвам истината, че през казанието на Корана, този Зулкурнейн аз съм, който за всеки един народ срещнале, и тези хора, които седят в горещината, те са тези хора, които от мусулмани не са ми приемали и са седнали в калта. И те са тези мусулмани, които не са погледнали слънцето. И тези хора са моя джамат, за който е правено стена. Аз ви казвам, че тези хора ще бъдат спасени от врагове. Всеки един основа, който е слаба, на тях ще яде неверието. И дявол, и тези хора, за които е подготвена стена, те ще бъдат спасени от дявол. И те до съдния ден ще бъдат до съдния ден ще победят всяка религия. Със съжаление, че тези хора, прости хора, които не са вярвали на мен, какви са тези сляпи очи, които не са гледали светлина на истината? Те не са гледали на мен, заради омразата, техните сърца има ръжда и сляпи очи. Ако наистина те да търсят и да хвърлят омраза от сърцата, през дена да молят и през вечер също да плачат и да молят, и наистина Аллах Таала може да показва на тях, че аз кой съм, трябва да търсите от Аллах Таала и да страхувате от наказанието на Аллах Таала, от гнева на Аллах Таала. Аллах Таала е все щедър, и да притеснявате за себе си. О хора, не отказвайте на знамението на Аллах Таала, търсете прошка от Аллах Таала, и пред Него трябва да страхувате и да трябва да търсите прошка от греховете. Нема сте забравили от тези народи, които са отказали от заповедите на Аллах Таала. Аллах Таала ви е казал, че вие ще бъдете спасени. Затова търсете убежището на Аллах Таала, станете и да бъдете далече от тези хора, които са неверници, и малко да мислете, че не са дадени на вас тези доказателства, които преди са дадени на верниците. Вие не сте били подигравани и унищожени заради чрез враговете. Значи кълна се в името на Аллах, който ми е изпратил, и Той е дале много знамения заради мен, и ми дариле деца, и убиле моите врагове пред мен, и от своето знамение Той е показал истинността и величието на своето величие. И това също е едно събрание, където е четено на негова книга, и също е показано, че вярващ ще бъде победител. И тези хора сами са свидетели, които са гледали тези знамения. И Аллах Таала също е показал слънчево затъмнение, луна затъмнение в Рамазан месец. И Аллах Таала е свързал тези знамения с мен, и Аллах ми е учил Корана. О хора, аз съм дошъл от вашия повелител. Нема някой има ли от вас, който да страхува от своя повелител, или само така ще разминате от мен? Вие сте хитри и вие сте закъсняли много. Нема вие нещо друго сте гледали, освен гнева? Нема вие сте намерили това, което вие сте търсили?
तस्कियात तुमने Освен това, че вие сте губили вашия вяра, कुछ और भी देखा और क्या तुमने वो अमर पाया जिसको тези неща, които сте търсили вие и вашите прадеди, बगैर че вашия вяра да не губи. О, мусулмани, страхувайте от Аллах Таала. Нема вие не гледате, че Аллах Таала как е изпълнил моите думи и как е Аллах Таала показал своя прошка и своя подкрепа с мен. Нема защо не обръщате към Аллах Таала и за мен, вместо да хвърляте различни обвинения срещу мен, нема вие не сте гледали, че вашите съмнения са показани пред вас. मुलामत के Не бъдете срещу себе си и не плетете лъжа към Аллах и към мен. Затворете вашия уста и да търсите прошка от Аллах Таала, който наистина съжалява и приема своята грешка, защото Аллах Таала обича на тези хора, които търсят прошка. Аллах Таала да отвори сърцата на мусулманския народ, Аллах Таала те да разберат съдбата на Аллах Таала, за да излизат от това състояние, което вече са в трудното състояние. अल्लाह ताला Аллах Таала постоянно изпраща бедствия, те да разберат, जिन हालात че Аллах Таала какво показва. Аллах Таала да ни даде също възможност, че ние да вървиме по пътя на таква и нашите думи и нашите дела да бъдат еднакви чрез заповедите на Аллах Таала и винаги да предупреждаваме на света от бедствията на Аллах Таала. Двама души, които са починали на техния намаз джаназа, също ще правам. Първо е Мукаррам Чодри Мехфузур Рахман Сахеб, който 6 април 93 години той е починал. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Чодри Сахеб महफूजुर रहमान साहब е завършил 12 клас и чрез заповед на втория халиф е удале живота за ислама и станал е инспектор Бейтул Мал. Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф, когато е бил главен председател на Худамул Ахмадия, той много е доверили на него и така 4 Худам той е грижили като били охрана. Това е в история на джамаат. Тогава също имаше нападение. Един човек също е бил наранен. Той е бил мураби също и мисионер също в Швейцария. И до края той е грижил за третия халиф и след това третия халиф е казал да отидеш да връщаш в Пакистан. После TI коледж Рабва той също е бил учител. Взеле пенсия, после работиле в библиотека на джамата. После той е продължавале учението и после завършиле докторант в исламския в религия. И 1953 година, когато имало много голямо проблем в джамата в Пакистан, то е на тези ходам, на когото са изпратили като охрана. Чодри Сайб също е бил от тях един. И от джамата 19 души, които са били като охрана, тогава тези първите 19 са били, той е бил един от тях. Той също е бил секретар за здравето, той е бил много добър в футбол, той също е бил муси, иначе правиле завещание. И изчистиле всичките своите сметки и в дале чанда от своето дядо, прадядо, майка, страна дядо и баща и даже от 2 правнуци той е дале редовно чанда. И той е бил много добър. Каквото и да казва някой, никога не съм слушал, че някой той да даде отговор. Винаги мълчаливо и усмихнат е бил, много скромен. Мълчалив и много добър и мил човек е бил. Аллах Таала да даде на добро място на него в рая. Нашия, който е главен председател Чодри Насим Сахеб, той е неговия син.
इंसान थे। Второто джаназе दर्जात बुलंद मुकरमा Кайсра बेगम साहिबा सपरूगा на वसीम साहब इनके बेटे। Azhar Ahmad Sahib, दूसरा जनाजा जो है 13 april tja je počinala, मुकरमा कैसर 70 godini je bila. Hazrat Khalifatul Masih Thani Vtorija Khalif i na Umme Nasser tja je bila na Tehna Tasnakha, na tretja Khalif tja je bila bolna od levkemija. Много добра и много добър характер и усмихната и среща с хора и с силна връзка има с хилафът. Когато съм станал халиф, тя имаше много силна връзка с мен. Много голям начин е жертвала своето богатство и много е била близка с бедните. Те са ми писали различни близки, че винаги е грижила за нас и винаги уважавала на нас, значи бедните ми пишат. Мълчаливо помагала е на бедните и на слугите и на работниците. И за гостите много е грижила. Гостите са, хора са писали нейния баща, Хазрат Саид Ахмед Хан Сахиб, и дядо се казва Мукаррам Карнал Nawab Ali Sahib. Той е бил на братовчет и госпожа Абдул Маджид Хан Сахиб. Тя е внучка на Хазрат, последовател на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, и нейният съпруг е бил правнук на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Нейният баща първо е станал Ахмади и после нейният дядо е станал. И попитали са от баща, че ти защо си приел първо беете. Той е често е казале една поезия, че харесах аз тази религия, затова съм вярвал. Значи по-преди от баща той е вярвале. Прадядо Хазрат Хан Мухаммад Хан Сахиб, той е бил много от ранните последователи. Първите последователи 1994 година, когато той е починале, тогава Хазрат Масия Мауд алейхи салам е дошале и казале, че днес водение получих и че днес от близките някой ще ми почине. И тогава първия халиф е казале, че слава на Аллах, всички последователи са добре. И тогава това видение за кой е? Тогава той е Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, Хан Мухаммад Хан Капуртхалви е починале от нас. Значи Аллах Таала чрез видението е казале, че той е от моите последователи. И също едно видение е било свързано с нейния прадедо, че те ще бъдат свързани с поколението на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. В Испания, когато аз гледах, тогава тези видения също съм чел. Тези две видения са едно, че за негово прадедо Аллах Таала е казале за неговия прадедо, смъртта на прадедо, и второ това, че неговите поколения да бъдат свързани, техните поколения да бъдат свързани с поколението на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Нейния прадядо в Капуртhala е работиле и много голямо състезание е било за работа. Той е бил офицер. И така после с голям успех той е станал още по-голям офицер. И така Аллах Таала в две видения на Хазрат Масия Мауд алейхи салам са избърнали върху техния фамилия и после неговата Аллах Таала да даде добро място на негова рая и неговите деца също Аллах Таала да даде възможност, че те да вършат добри дела и да бъдат свързани с джамаат и с хилафът. Амин. Нейния съпруг Мукаррам Мирза Азар Ахмад Сахиб, Аллах Таала да даде търпение и здраве и дълъг живот. Амин. इनके खामद मिर्ज़ा अज़हर अहमद साहब को भी सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक दे और सेहत उम्र दे।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.